Значи почнахме с майката и бащата. Той след малко ще доди. Така почваме с следните, мисля, че първо трябва да тръгнат, нали? Варна, Бургас, София, Тълбухин, Нови пазар, Плевен, Свищов. Айде да посрещнем оркестъра! Come
с мечом. 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200 лева! Kaba zorali. Az fika mikriba zorali geçecek. Mikriba, mikriba. Триста! Черна магия! Добре, оркестър! Айде! Продължавам с дегета, с мечо Риксмен от София. 300 лева казах ви, 320, 340, 360, 380, 400 лева! Аплодисменти! Така, продължаваме с сино, с Аличо, моя брат и мой първи братовчет. И братовчета на зетя. Айде, оркестъра! Продължава с 10 евро, 20, 30, 40, 50, калия патрия чужие. Айди, калия патрия! И така продължаваме с Аличото, 60 евро, 70 евро, 80, 90, 100!
110, 120, 130, 140, 150 евро, 300 лева, общо 700 лева за сега от семейството на Мехмет. Така продължавам с кичека. Благодаря ви, да сте живи и здрави. Варна, да? Идете. Варна, а ми то друго да. Бомон, ги аз си, така си нала си, бомон. А ми ги не мишу, так си не дрюне, е ли лева. Buyur kardeşim. Hadi bir gece kolege. Çık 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 çık.
Добре. Значи, момчета и момичета, ако може да се затварят вратите на ресторанта, да няма много гиротин, защото полицията отвънка ще ни направят проблеми, затворите, ако момичите вратите. Да няма много шум, защото предполагам, че ще се изтам 12. Ако може да се затварят вратите на ресторанта. Затваряйте там вратите на ресторанта. И всички, които са вън, да влязат вътре в ресторанта. Много ви се моля. Всички гости, които са вън, пред ресторанта да влязат вътре. Затворете, ако обичате вратата там. Затворете, затворете. Всички да влязат вътре в ресторанта. Така продължавам с пакета 900 лева, казахме. Аз 800, извинявай. 800. 900, извинявай. 1000 лева от Варна, от Агасунда, Аметен. Още 1300, да. Така, айде ги чакай. Кайната си знам, ама Варна, и деветък Варна, обдък от Бухиде. И ми фран, кръстички, ама. Виждахте, естам да къса. Ели дедик, ама ли, кайна си знам, кайната си знам, Варна дам. И сметлен, ами велен, ама. А, малко не мога да чувам. Айди един естав кучу тя си айди някак нещо. Елика Амете, Пичус Дев, Кайната Синанда Юздева е с нам така съм. Тама. Тама ми е всеки. Се изнедрух не рънде. Франция на Рейхане Ала Синдан. Питър в Тадурсан, ти вери така камера чести сери. Сега бутъра верям ги чести. А, Адам Ола Дурдуна, там е рите дури. Губана му. Ай, стой. И да. Да, да, да. И пак казвам, извинявам малко, хора вънка да няма, защото наистина второ предупреждение от полицията ще ни свърнат навънка от тега. И просто ама ти че ти па казаш от тази как ти че е? Е, там он. Се. Се. Добре? Така. 10 лева рейхане, ала съм на. Чам ти чешка? И че не ме, там ам дей, но шам заяло. 10. 20. 30. 40. 50. 60. 70.